както е дестилираната вода. Дестилираната вода няма ионен примес Да. и съответно няма и вкус. Докато тук са чисти информацията, която е събрала. Тоест, това не е вкус, а това е друга характеристика, като цвят, като мирис. Само, че информацията няма такива свойства. И като пиете тази вода, различна ли е на вкус? И, не може да се каже дали е различна. Тя е вода. Вода, но оказва съвсем различен ефект върху тялото, върху биологичните процеси на тялото. Те се развиват по-естествено, незатормозено. Това е главната. А иначе ефектите могат да бъдат, да кажем, лечебни кризи, да кажем, изчистване наклеп на езика, нещо такова. Лечебна криза предизвиква тази вода. Изчистват токсините. И някой път може да се възникват такива остри състояния, заради това, че тялото е затлачено много боклуци. Така И е. тя действа като лекарство. Да. Реструктурираната е чиста вода и Не се харчи енергия. Реструктурираната вода, човешкото тяло не харчи част от своята енергия за реструктурирането и по този начин се спестяват енергийните запаси на тялото. За други цели. За други цели, да, нищо повече. Идеално. Мерси. Айде.